Силви ни събра да идем до Капиновския манастир. Остана само да вземем ради от тях. Взехме го. Тръгнахме на път и започна да ни обзема вълнение. Не само от предстоящото ни пътешествие, а от самата България, която е богата от към природа, планини, реки, растения и живот. А какво е природата, ако не е грижа, трудолюбие и мисъл? Слушахме музика преди да объркаме пътя. Също не правете като Ради, не се подавайте през прозореца, защото тук виж, има шанс да ви спре полиция. Само казвам. Та докъде бяхме стигнали? Сега не знаем къде отиваме, но продължаваме. Останете до края на видеото, за да видите дали ще оживеем. Пътят изобщо не беше хубав и се върнахме малко назад, където този човек ни опъти към правилния път. Благодарихме, след това заобиколихме и най-накрая стигнахме до Капиновския манастир. Имаше къмпинг зона с палатки, шатри, имаше малки къщи, дори басейн. А ето го и манастира. Ето я и компанията. Посрещна ни голяма дървена врата, зад която имаше каменно предверие с икони, вехт венец и стотинки. Започнах да усещам пространството край мен. Колко ли много хора са минавали от тук? Почувствали ли са нещо више? Почувствали ли са покой? Манастирът беше тих, някак потаен, а в същността си бе сякаш парче от красивата природа. Поне с такива характеристики ме впечатли. Тези котки се опитваха да се бият. Тази камбана ми донесе много интересна идея, обаче така и не можах да я пробвам, защото служител от манастира така или иначе ни посрещна. Отвъд розите имаше беседка, а ето го и самият манастир. Вътре не можеше да се снима с камера, затова ще споделя как се почувствах. Сякаш не можах да усетя сърцевината на църквата. Макар да бе поддържана, ми носеше усещане за нещо твърде променило се във времето. Нещо сякаш дори изгубено. Нещо неуловимо останало назад. Затова мога да кажа, че поддържаният двор ми показа това, което беше там. Което не можах да видя. Грижа, покой и мекота. Единство и духовност. А това е Вероника Скотка. А мен ме подмина тази. Заедно с котката се снимахме и всички продължихме напред. А тук забелязах реката. Дори и тук. Не съм правил от известно време клипове за почистване. Лятото в Бургас ще има да правя доста. Намерихме пътека, която водеше до едно прекрасно място. Аз изтичах по-напред, за да снимам. Елате с мен и вижте. Това бе първата истински природна гледка за днес. Предстояха още толкова много, но сега се насладете на Капинския водопад. Когато сме сред предмети като мебели, технологии или купища вещи, ние неволно усещаме тежестта на човешката цивилизация. Всеки предмет има функция, история, цена и отговорност. А когато има твърде много предмети, умът ни започва да се претоварва. И щом човек е заобиколен от много предмети, се чувства потиснат. Аз не се чувствах потиснат, заобиколен от тези извисяващи се стръмни скали. Аз чувствах, че съм в центъра на специален природен кът, който можеше само да дава, да допринася с монументалната си назъбена бяла постеля от планински стръмнини. И съм щастлив от това, че успях на тези години да ида там и съм много благодарен на Силви, че ни събра. Природата не те натоварва с мисли. Тя не поставя задачи.
Тя е просто присъствие. И това позволява на ума и тялото да се отпуснат, да дишат. Всяко листо, всяка птица, всеки звук се влива в теб като нещо живо. Потичахме, поснимахме се още малко, станаха чудесни снимки, след което ядохме сандвичи. А после Ради беше решен да караме колела. Всеки си избра колело и започнахме да караме. Беше много яко да се опитвам да снимам докато карам колело, когато забелязах, че Силвия е останала назад. Тя беше забравила как да кара колело. И сега ще ти помогна. Знаеш, колко време не съм карала. Хубаво колело. Хайде ще. Къде ми сте? О, не, ставай. Аз се държа. Карането на колело е отлична аеробна тренировка, която укрепва сърцето. Снима. Не ме пускай. Майко, забравя съм. Страх ми. Това е спокойно. И ето как тази малка птица се научи да лети. Елате с нас да караме колела. Атака! Хайде! Бяга! Хубаво ли? Като направихме няколко обиколки, се насочихме към язовир Йовковци. Пътят беше прекрасен и едно от най-хубавите неща, които исках да ви покажа в това видео. Иха! Да се качи ли?
Последвайте каналът ми Джорджоса за още подобни клипове.